Здравейте и добре дошли! Представям ви Smart Video. Smart Video е агенция за най-високо качественото видео за снимане и монтаж с най-ниски цени, професионален екип, уникални идеи за всеки и 100% удовлетворение. Ние заснемаме и обработваме вашето тържество от началото до самият край. По начин, който да ви прави вас щастливи. Предлагаме ви 100% уникалност, професионален монтаж, стилна и модерна фотография, както пред, така и зад кадър излъчвания, музикални клипове и видеореклама. Експерти сме в снимането с многобройни камери, монтаж, висококачествени видеа, анимиране, публикуване, лесно комуникиране и ви гарантираме професионална поддръжка. Smart Video. Направи правилният избор.
Vale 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 si kim sevgilisi mato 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 si haydi gülüyorsun vale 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 si Oh,
Thank you.
Thank you.
Ağlayacağız. Bekle
Aşkım, çiş, çiş, çiş.
yaşında insanım olmuşum. Yan yaşında geçmişimde insanım olmuşum. Bayağıdır eskik yapmışım, insanım olmuşum. Yeah.
Oh,
Yasa yasa, oy kraliçe benim.